кметът на Петрич Димитър Бръчков благодари на правителството за финансовото подпомагане за Хераклея Синтика. Стремим се заедно държава, община, екипа на археолозите, заедно да изградим един голям туристически обект, който наистина да продължава, да развива. Сигури сме в неговия потенциал и съм убеден, че тази добавена стойност, която ще донесе след време, се възвръща многократно инвестицията, която правиме всички, и община, и държава. Благодаря ви. Ръководителят на разкопките Людмил Вагалински припомни, че миналата година Министерство на културата е отпуснало 20 000 лева за проекта, а Министерски съвет 200 000 лева. Въпросът е това, което проучваме, а това е централната му част, максимално бързо да стане достъпно и разбираемо за хората, да бъде социализирано, за да има полза за общината, за Югозапада и за страната ни като цяло, този туристически поток, да се чувства обгрижен, и това е много важно. Не просто да копаем и да проучваме и да правим наука, а да работиме така системно, концентрирано и да го представим по оптималния начин. Археолозите проучват в Хераклея Синтика от 2007 година, но активната работа започна през 2015 година.